Валей! Моля, би ми свършил. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Както вече видяхте, най-вероятно ще бъде малко болезнено за мен. Но съм сигурен, че епизодът ще ви хареса, защото имаше и много добри моменти. Все пак го изгледайте и ако ви е харесал, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Мале, аз съм сам. Не, с Мончо съм най-отзад. А този с Ким, добре. Ели аз съм отзад. Не беше толкова. Нищо, сега поне слипстрим, че тук ще помогне. Да, слипстрима, ако има много права, е по-добре да си отзад. Така. Оп. Завиванио. Мале, за малко нямаше да има завиване, защото щях да го изтърва. С Итали си, не можеш да изтървеш никакъв завой. Можех. Бях се засилил супер много. Така. Спектъра получих, така че съм... Аз съм с Вака. Ти си чудесно. Мхм, за момента. Чай само да не оплескаме тук от много газ. Леле. Излизаме Монстре? Да. Гоните полиция, спри на място. Никакъв шанс. Какво е това, бе? Оле, това колко е добро за оффроуд. Един пикап ли получи? Не. Не мога да го произнеса това чудо. Едно огромно такова. Ето ме. Това за оффроуд е брутално. Да, много е добро. Карал съм го. И не се обръща на всичкото отгоре, бе, много счупено. Всичките статове са му идеални. И сега обаче идва време за трансформ. Оле-ле, господи, какво е това, бе? За първи път карам такова нещо. Окей. Полис доминатор. Това е на баба ми колата. Само дето тя няма книжка. Бързо ли е това, което караш? Не! Той е спрял, брат. Нали? Едно като линейка стара ли е? Да, нещо такова. Като катафалк? Правят всичко ужасно в едно. Това добре, че има трансформ. Да, това да е добро. Добро за сумо. Боже господи, явно е тежко. Много е тежко. Старото много желязо. Е. Клик. Стоманата, бат. Ого, пагалет. Дай му. А ти си с клик, ти си супер начин. Да. Добре, че ми даде бавното на оффроуда. И то на бавния оффроуд. Втория и трети обаче ми взимат от слипстрима. Аз съм втори. А, визерник. Пак ли си ти, бе? Добре се държи с клика. Е, аз съм с друг клас кола. А така, да ти раде на тебе букук сега. А така. Форд Виктория, бат. Там Виктория. Бръм! Е, ма ти получи много хубаво. Да. Само че на магистралата няма да съм с него. Най-вероятно. Няма много висок топ спид това нещо. Шлаген! Не, моля да се, дай ми шлаген! Не мога да настигне никъде. V12. Садлер, брат, аз съм зад! Спид си, супер! Аз съм тъжен. За кой? V12, а, Банчи, Пони, GG. Ти ли бе? Аз съм саднат, защото съм със Садлер. Не беше ли получил V12? Не, това се молех да ми даде. Е, гледам всички фарове как просто лека по лека. Да! Вой как настигат! Този Осирис ли е това? Не мога да видя, много е прозрачно. Най-те настига Осирис или Осирисо подобно нещо. Да, нещо много бързо ме настига. Виджиланте, джи. Минаме Виджиланте. Този е с Осирис, има трансформ тук обаче. Добре, точно задете ме мина. А той получи бавно нещо. Ай, то не че аз не получих нещо много добро. Айде сега е време да ми дадеш нещо бързо. Дай, той смъсъл кола. А така, ела. Съм доволен на панк игра. Предпочитам по-хуби неща.
пак не мога да го настигна. Трансформ. Много важен, защото е точно преди финиша почти. Трябва да се научиш да караш на лампичките, защото те буства. Да. Той получи едно, което има... Зайон? Добро начало. Човек, аз не мога да го настигна, защото има бързо начало той. Бързо начало, искаш да кажеш ускорение? Да. Не, Докс не мина. Няма, аз нямам никакъв топ спид. Трябваше да караш по лампичките, ще ще получиш. Карам по лампичките, бе, пич, не мога! Няма топ спид! Не, как ще ме минеш, трети че с гадната ти супер кола? Не! Айде! Газ. Офроуд частта ще бъде по-така. После вече на магистралата. Зависи само от късмета, който ще имаме. Оле, чай, че тук мина през доматите. Всички не става... Аз не си виждам колата. Да, знае се, че това ще става. Знае се, че точно това. А! Стига, бе, брат! Леле, това колко какво ми причини? Ай, ти ли удари нещо? Не, аз не го ударих, ама... Само се допрях. Ама... И карах на две гуми. Ето, я се допрях и се заватях некичко. Така. Чакай малко, ти беше пред мен костана. Еми да, кола ме забави, защото карах на две гуми сигурно 10 секунди, човек. Не 10, ама поне 5 секунди карах на две гуми. И докато се оправя... Тя как се казваха... Още Болери. Един трансформ... Халелей! Болер би ми свършил добра работа. Даде ми миксер. Да, мисля, че след първото състезание няма да мога да направя още едно. Като клип. Това е просто малумно. Само бокуци. Мале, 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 аз какво нещо карам? Едно адекватно нещо не ми дава играта, както спечелих три. Всъщност две и едно. Дай ми нещо, моля ти се! А! Ей, клон с клоновете, гаден! Така, еми ние тръгваме към офроуда. Да видим. Мисля, че съм с най-бързото тук, ама това не е... значение на този етап от състезанието. Абе, винаги е от значение. Така. А, Rocket Botic. О, супер! Разбира се, че няма да го получа аз. Как ще го получа? Няма да се оплаквам обаче от така, защото е доста добра. И аз съм с добра за момента. Хайде, още по-нещо. Добре, това е добре. Дано и за скока съм с нея. Само не помня къде беше той. Малко по-напред. Втори е с... Да, това беше бълно. Не знам с какво е, с някакъв мотор. Давай, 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 давай. Мале, той с мотори се удари. Ма ти си първи! Аха! Как? Ти беше много назад и не получи някакви добри коли, май. Ами Арси Бандито получих. Арси Бандито и си на първо място. За момента да. Так. Тъй. Карам си просто аз. Ама всичко е по-бързо от Арси Бандитото. Дори жабата може би. Аре, жабата не. Велосипедали. Елате да умрете. Не ги блъскай, че е карма. Няма, няма да спор. Мале, аз съм много съм... Но някакъв ще ги блъсна. Често казано предпочитам да съм самотен най-отпред, отколкото. Охо, ама другите настигат, настигат. Идват те. Трансформ. Оле, тая кола ми я дава за стотен път днес, бе, човек! Коя? Бигеро. Тя не е лоша. Тя не е лоша, ма съм на офроуд. Тук е малко гадничко. Путо на офроуд. Ако го владея добре, ако не го владея зле. Еми същото. Поне е бързичка. Ама това е GTX. Това е по-бързо от нормалното. Оп! Справям се чудесно до момента. Еми, аз излизам на магистралата след съвсем мъничко, така че вече изцяло зависи от късмета ми. Това няма да ме тръгва направи. Моментите, в които зависеше от скил,
съм си първи. И сега вече... Да. И сега вече защо ли не се очудвам, че ми дава това нещо. Футо! Не мога просто това не се кара. Нито едно футо в тази игра няма да се управлява никога. Знам, те не са направени за такова, за дрифтове си. Те не стават и за дрифт. А, добре. Те само под нас. Те не стават за дрифт. Те са немощни. Оооо, на магистралата ми даде парагон! Аз съм също с парагон. Еми... Давам максимума от себе си. Аз давам каквото ми е останало. И ми даде Йосемити ранчо, което е окей. Така. 82%. Чакай, колко? Аз съм на 82-я чекпоинт. А, 70 и се чудя, вот това да не си спусна чекпоинт. Изключително важен трансформ. Име мина, техникал. Добре, става. Техникал не е толкова бавен. Ма брат, няма ти дах си. Няма става. 86%. Втория не знам с какво е. Между другото, втория си е втори от преди. Той е с Уинздор, добре. Той е втори още от излизането на Грейпсид. Дай ми Виджилан. Да бе, да. 10 чекпоинта, 9. Абе брат, стига бе. Дай ми на мен нещо хипербързо на тази права. Трансформ. Добре, хванах си тима, най-накрая успях. Олеле! Даде ми най-бавното нещо точно на края. Газ, тя са катастрофирали половината. Този с жълтата кола ще ми изкери състезанието. 4 чекпоинта. Ще се максимално от него. Аз обърках пътя. Не! Много лошо ме респал, на край загубих си позицията. Мислех си, че тук мога да скъся. Това игра гадна. Брат, мислех си, че мога да скъся от тук. Това не е сериозно. Мислех си, че мога да скъся. А той ще ме изчака. Брато, нямаше нужда. Аз ще ме... Това е най-скапаната полицейска кола в цялата игра. Нямаше нужда, брато. Лъвче за тебе. Леле, майко, добре че. Олеле. Първото място ти. Благодаря ти супер много, да. Айде, монстър е. О, брат, знаеш ли как няма да тръгне сега, леле мале. Да но се хлъзгат повечето. Газ! Мале, дисен бърнаута. Ей, усъкатика жената за пореден път. Вече не ми прави впечатление, като я видя как се мята на някъде. Айде, заминаха половината за чушки да берат. Спирачка. Чакай, това е на офроучеста. Не ми се отрази зле това, че бях на дисен бърнаут, така че... А ти си при мене? Да. Еми, аз забавях точно времето. Между другото спири вече, спири. Спокойно бе, шефе бе! Честлив стрима на тия ще вземи да знам. О, това не го видях. О, Гаргойл! Але, един зе формула! Аз съм пълна съм с някакъв друг мотор бърз. За тебе, но слив стрима ти. Не знам какъв е. Отскочих много гадно на страни. Да! И аз тук отскочих доста гадничко. Тия супер коли формула. А, това офроуд формулата ли е? Не. Не е офроуд формула. Ама е счупена просто, защото е формула. Не мога да я видя по. Да бе, нормална си е. Виждам я до нея съм. Здравей. Здравей. Но не ми дава слив стрим. Е, това на офроуд. Кому има? Ааа, мале, къде отида? А той е много по-маневрен от нас. Макар и да сме с мотори. Да. Защото има 100% грип. Интрудър! Охо, NASCAR направа. Леле! Добре, че е дъждовно. Че да не ми избягаш толкова лесно. Взимай слипстрим между другото. Мога да взъпнем това състезание много. Взимам! Проблемът е, че дори с слипстрима съм по-бавен от тебе, брат. Леле! Гаден интрудър! Мисля, че те засили достатъчно да настигнеш истото. не ме засили достатъчно. Добре, че има трансформ. А, споко, банана. А, добре, да ядеш банан. Санчес. То ти ред карат банани, май само банани яде. Така. Той какво взе, бе? Не нищо друго. Бърскам офроуд. Да, пикап някакъв.
Не ми е тръгнал на мотори. Контендър, а контендър е бързата. Ай, гаден колк, къде ме изблъска? Контендър, май. Айде, мойка, карай това червено нещо изгнило. О, тука на него ще му е по-гадно на този завой. Добре, аз го взе. Аз това състезание съм доволен и на трето място с манана. Как бяга да не ми дава стрим-стрим, ей, мизерник! Най-ги обичам тези. Вместо да те пуснат да минеш пред тебе, пред тях с стрим-стрим, после да ти вземат твоя. Ей, усиха ти бе! Ей, камикадзе мръсто! Взриви се! Не, то се взриви и ме уби! А, вот. Не резултатът ми шанс да ви настигна. Сириец! Атентатор! Атентатор, о не. Атентатор. Та дума ви харесва. Юсемити! Оле, това ще бъде трудно на фрода. Опресор, опресор, опресор ми мина. Леле, има трансформ, не бой се. Смени се катастрофира, смени се катастрофира. О, Зено, Зено, Зено. За първи път карам тази супер това. Пате, тоя колко ме забави с този респаун. Дава ми шанс да съм първи. Не! Давай, да. Зено, давай, Зено. Ще дава, то това мой се върти като пумпа от тука и стия локви. Направих една 360-ка. Втория е с АТВ. Това няма спиране, брат, защо ми даде тази кола? О, това гадното е усилие. Та, гадно е! Как да спра ми, кажи? Ще кихна, мамка ти! Кихни! Саботираха ми състезанието. Даде ми дрифт кола тука из... Офроуда. О, бате, даш го потечу. Дай му танк. Дай му танк. Не мога. Е, не. Е, не. Стига, бе. О, чакай, че ще му приуша от смях. Дай му чернобог сега. Аз съм вещица, брат. Така да вещер. Чернобок, подай. Не, няма. Игра, дължиш ми да получи дай ми чернобок. Спортна. А, стингър ми даде. Добре, спортна е. Стингъра не е чернобок. Не успях да спра обаче. Аз карам ужасно това състезание, защото се изнервих. Ти че аз нямам грешка. Ми напрегнах се. Четири поредни състезания, между другото имам танк. Аре, зави! Гледай бе, какво прави бе! Няма да играя. Аз не мога да потегля. Не заслужаваш да потеглиш. Млъкни, еми това е края, GG. Това е финала. Стингъра не е добър за офроуд. Трети, дай ми трети. Тоест мотори не можеш да кара. Дай ми първи. Да ми първи ще си, мизерник. Няма, това ще отръгне на шоттри. Ей, на тъпя танк. Близо и много далече едно време. Гледай! Можех да завърша третия, ама... Не можеш ти. Зай толкова! Защото ти гледах някъде настрани, разсеян. Я! Тук има монстъра, който отскочи току-що. Не съм аз. Знам бе, така се казва пича. А, викам се, че това е. Не знам, че има трима, мисля, че монстъра в момента се върна. А, така ли, леле майко? Абе, защо колата ми се усеща много хлъзгава? Ами аз за малко вчера катастрофирам и трябваше да мина. Остана някой гръмна. Айде! Тук разбрах едно нещо. Ако си в слипстрим и мога да цъкнеш, колата няма да скочи. А, това са го фикснали, значи? Да. Така че ако не си в слипстрим, обаче. Добре. Даде ми някакъв дарен пикап. Много ме кефи. Аз превозвам... Това е едно от най-добрите неща, които съм карал някакъв. Нелегални бежанци. Трансфор, моля ти се! И клик, добре, отхубаво много. Стига бе! Пак ти вързалия, опресор! Но този пикап беше едно от най-хубите неща в тази игра. Искам да разбера как се казва колата, като видя клипа отново ще видя и трябва да си е по-колата. Аз се боря за топ 15! Ти часа с клика изпреварвам супер коли. Режина, мерси. Е, не, днеска няма да получа само добри коли, май, нали? Няма да стане. Мостери, ти се оплакваш.
Да, защото режината не компенсира за двете бързи коли, които има. Компенсира, точно компенсира. Защото е толкова по-бавно. Стига, бе, сладолет ли ще ям? Че тотално ми се махнат всичко, което направи до сега. На тебе ти се е махнало. Абсолютно. Леле. Режина. Такъв ще ти завъртя. Шнай, минават си ме като спрял, аз не се движа на практика. Окей, райдър. Така малко по филмите. Той получи до сега две спортни коли. Малко филм направи, както казвам. Добре, с това май ще ваксаме малко. Тръкна напред някъде. Да, ще ваксаме, защото излизаме на оф, такова, излизаме на магистралата, да. Ей, сами дай офроуд мотора, брат. Ако е Санчес, е добър топ спида. Той е добър, обаче сега ще има колко ще е добър обаче. Много е добър. Дръж задна и влезва си в стрима на който иде. Това правя. Ще веднъж си в стрим, печелиш. Добре, втория... Така ясна втория, всъщност. Първия го настигам. Давай. Той получи райдън след като на мен ми се макна райдън. А не, това е особото. А не, райдън е. Пате! Как да стане, бе? Как да стане? Какво има? Така, започнах с това, което превозва бежанци. След което получих 100 кейт. Сега получих йога. Еми, пиши аут това състезание и това е положение. Не, няма да го пиша аут, че завърша в топ 15. Когато мечтата ти да си в топ 15. Еми, с тия коли мога ли да имам по-добра мечта според тебе? Няма как да имаш по-добра. То даже и... Това ще ми е трудно да изпълня. Как имах Игнус и тия ме настигнаха. Да, сами даде и Глендейл, брат. А да, той е супресор МК2. Да, добре. Аз съм с Глендейл, а той е супресор МК2. Забелязвам, че тия с супресорите никога не успяват да спечелят позиции. Абе, пича доста си спечели, само ти кажа. Мисля, че стана топ 4. А, може. Как ще се блъсне с МК2-ката, ми кажи? Да, минаме МК2. Еми, аз ти казах. И този е кадърен, те повече, които получат МК2, не могат да го пилотират. На оффроуд определено е много трудно да се контролира МК2-ката. Мамба. Аз влязох... Този с МК2-ката получи Фаджио. Рипко всичко, което направи. Еми... Аз какво ще получа след толкова лоши коли? А, най-после! Мамба, ти засети. Мамба. Трябва ли ми деш една от най-трудните коли за управление от мускул класа на оффроуд? Да. Нищо, не направих никаква грешка, сега не съм поднесъл дори, така че съм доволен. И смени ли? Е, как сте си направили пистата, нека търно. По-скоро чекпоинтите да ги показват три напред. Три. И смяна. Дай. Манчес е по-бавен от Санчес направа. Стискам палци. Първият е с последния. Стига, бе! Човек! Мога да го мина. Имах надежди! Ти след като получи стокейт, трябва всички надежди да ти се изпарят. Този е с Франкенштайнер или там, какво беше. Моля те, дай! Няма! Защо на асфалта ми дава оффроуд коли и обратното? А, не знам. Аз пък друго не разбирам, защо Манче затрудно дига пред мен. Гюн? Не знам. На оффроуд, Гюн. Той изпуста правата. Така. Моля те. Топ 5 мога. Тренко кара, бе. Не мога. Даде ми някакъв умрял джип. Има още една смяна. Или две, не знам. А той мотор. Пича и старва завой. Ако е okay, същия, да е. Тесеракт. Как ти дава супер коли, бе? Аз ще повърна от лошия ми късмет, разбираш ли? Ние в топ 3 получаваме нещо уникално добро, после нещо много лошо. И така, средови и съм първи, джиджи. Победа! А, да ти... Шива ми... Няма да коментирам. Аз сега си имам повече с тебе. Какво решиш, че искаш да шиваш, Васе? Добре. Гледай, храста ме обърна! Ей! Няма! Не мога да вдигна повече от 120. Ще го изпреваря ли тоя? Хи, десети!
Е, беше в топ 15, както искаш. Млакни! И тъйто, благодаря на пича още един път, че ми пусна първата позиция. Аз там малко сам се изтролих с тая мантинела, изобщо не се сетих, че я има. Първите три състезания бяха окей, последното направо ми се ревеше. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.